Volvo 940. И пак. И пак. И пак. И пак! Volvo 960. Пак. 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 Volvo 850. Отново и отново. Наново. Volvo S70. Пак. И още веднъж. Volvo VC70. Тук! И тука. И тука. Volvo S910. Така. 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 Volvo V910. Пак. Пак. Saab 9.3 Sport Combi 12. Volkswagen Passat B5, B6, B7, B8. Audi A3 MK1. 12 пъти. Now you're telling me you wanna touch your mic first, even though we have to fucking rhyme, not even rap first. It's all good with these feeling, same traces, providing fucking basis. BMW 39 седан. Тук и тук. Същото само, че тулринг. Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start and I'm a Седан, купе и вагон W123 на Мерцедес. Шкода Октавия 4. Volkswagen Passat B5 B6. Кварталът вече знае кога тръгваш за работа. Ще я смениш ли? Шкода Октавия първа и втора генерация. Колата не търси внимание, звукът го прави. VW Golf 4. Ясно ни стана, че не ти се инвестира в ремонт. VW Туран. Возиш семейството си, докато извозваш душите ни. BMW E39. Колата може и да остарява достойно, ала собственикът не чак толкова. Audi A4 B5. Класика, поне според престъпника зад волана. Mercedes V210. Грамогласен лукс. Постъпка с дъх на дънокласен мус. Френски модели. Peugeot 406. Щом още върви, значи всичко е наред. Peugeot 407. Шума е по-притеснителен от смяна на гума. Citroën C5. Изтезание вместо състезание. Renault Laguna 2. Другите карат, ти шумиш. Renault Megane 2.
Ако можеш да караш със спрян двигател, може и да си невинен. Citroen XR Picasso. Красив шум като картина на Пикасо. Peugeot 607. Между 6 и 7 има 0. 0 не е вредата ти. И ти не си модел. Opel. Opel Astra G. Астрално ми е днес. Наушните си миди трябва за изолация да сложа клес. Opel Astra H. Хто е беззвучно в много езици. В твое е звучно като за гласа на всички наведнъж с раздвоени езици. Opel Vectra C. Леко, ето че го правиш нелепо. Opel Zafira. Поне да беше неутрален като сапфир, а ти си с шум натурален като на тир. Opel Corsa C. Жените са се стягали с корсет, за да се харесат. Ти си се разплул до безобразие, за да те харесат. Opel Meriva. От ушите ми вече текат сълзи. Очите отдавна пресъхнаха. Opel Combo. Комбинираш бъгав софтуер с бъгав хардуер, браво! Азиатски модели. Toyota Avensis. Надежна е, но това не означава, че трябва да звучи така. Honda Accord 7. Спортен дух в нездраво тяло. Кофти. Mazda 6. Маздо, поне озвучението ти да беше мазно, а то крещи, при това направо безобразно. Nissan Primera P12. Ни срам, ни мера, Nissan Primera. Hyundai i30. Дай Бога дух предай. Kia Ceed и оковата ти съсипва Kia, освободи я. Suzuki Swift. Извивач на уши, удушвач на души. Старите, но неуморни. Volvo 850. Возиш 850 години. Volvo V70. Не е приятно. Защо продължаваш, нам не е понятно. Mercedes V123. Легендите заслужават една безкрайна пенсия. Голф тройка. Носталгията не заглушава двигателя. Полукласик. Време е да се превърне в музеен експонат. Фиат Мареа. Оцеляла е, но покрай нея нищо друго. Daewoo Nexo. И колата има нужда от покой. Вечен.